Никой не би повярвал, че преди година косата ми беше пълна трагедия. А миналата седмица не спираха да ме питат как е толкова бляскава. Миналата седмица излязох с приятелки и всяка от тях ме попита едно и също. Как правиш косата си толкова бляскава? Мислеха, че ходя редовно на терапии, ползвам супер скъпи продукти или че просто съм родена с такава коса. Но това беше огромна заблуда. Само преди година косата ми беше в ужасно състояние. Суха, безжизнена и изобщо не блестеше. Опитвах всичко. Шампуани, скъпи маски, процедури, но ефектът беше нулев. Докато не открих нещо, което промени всичко. Тайната е изненадващо проста. Натъкнах се на продукт, който не само връща естествения блясък на косата, но и я подхранва в дълбочина. Говоря за крема Miracle на италианския бранд Jomat. Той възстанови косата ми по начин, който никой друг продукт не успя. Блясък, здравина и мекота само с няколко приложения.